човек, за запад. Абе, човек, стига сте падали от тия столове, не е забавно, бе. Винаги, винаги се правите, че падате от столовете. Харесайте стрима, бързо поиже лайк, за запад. Как не ви писна да падате от столовете? И гледай, той веднага е готов с камерата. Тилтва такова, тилтва директно. Фейк! Фейк! Топале, защо? Гъза е отвънка, бе. Няма да коментирам. Майко. Да, всички го видяхме. Здравейте, хора. Аз съм Кринч. Това е Клашъра. И днес ще ви покажа топ 10 факти за FIFA 23. Номер 10. Най-добрият голд играч. Ще питате. Кой е най-добрият голд играч, Слави? Не, ще те питам кога Никола Хайпер ще те махне, за да не трябва да те гледам. А се питах и аз. Докато не влязах в BG Mama, да проверя, че всъщност това е Халанд. Халанд, правилно ме чухте. Meanwhile... Салах. Nope. Nope. Айде бе, мама ти, деба и тъпата скриптирана игра! Деба, путка ти майчина умрела! Добре. Или мога просто се научим да играем, не знам, Перси. И Саша ми вкара! Саша ми вкара! Поко бе скриптирана играта, няма как да ти вкара нищо. Е, не! Представаш ли си се натегаш за FIFA, копана? Представаш ли си се натегаш за FIFA? Само вижте какъв гол, брато! Само вижте какъв гол! Само вижте какъв гол! Чист, хубав, красив гол от контратака. Те има и тъпата скриптирана пробита игра! Nope. Аре бе! Уни го, френ! Не, не, какво се изнервям. Няма какво се изнервям. Тъпата малумна игра, дето няма грам логика, братле, дето си са срали върху нея, разбираш ли? От манафи за манафи. Оп, идва, идва, идва. Ох, е така искам да се изпардя в устата на някоя тръп. Боти в Blizzard, братле. Разбираш ли? Ама ще изчакам. Не няма по-мазно. С фрушня ще му го дам. Фрушня! Памичката им нацапана с лайна бокуци. Танка сме. Мейн спек, о. Пробвам. 4! Как 4 е, човек? Искам да робвам пак, ти лута си! Защо ма мразиш, бе, пидерас? Я ще мразя мамичката ти, дай ба! Пъпия джизъс, брате! Надявко мислех, че сме приятели, защо трябва да ми говориш така, what the f***? 4 ми вика! Букук! И ти си буклук! Никому нищо лошо не съм направил на мухата, правя път, бе! Не, верно! Псуваш ги на внух кукер! Педерат! Преди път имаш един шибан паек в банята лек. Ходих да го изолирам на страни, не мога да се изкъпя на спокойствие. Да не го попаря с топла вода и накрая си робам 4! Това е абсолютния минимум, Недялко, педерат Сайтоски! 4 ти е много! 4! Много ти е! Брате, това е. Като джинса там мрази и ти ще го мразиш. Да го духаш, Недялко! Опеле, няма какво да стане. Как 4 бе, човек? Много ти е! Колко е лесно. От сърце! Той е дет най-де, копеле. Влизаш и ги гавриш. Ти ли ма гледаш, мишка? Аз идвам за тебе, копеле. Идваме така пат, направо та Саймонсъм, ритници в бъбрека. Директно оп, ти си много силен. Да, имаш голям мерак. Кучко, ще ти щупя шибаните два крака. Оп, вече си на едно живот, почваш да скимтиш, искаш да ма шипнеш, обаче някакъв да краде! Обаче някакъв да краде! Репорт! Майка ти да еба! Майка ти да еба! Аз беше май първата даскалка. Деци бях отшил и бях казал, че другия път ще е удушалик. Бях сте отчета на една майскара да чета пред класа някакви работи, съм писал, брато, по домашната, фъфлих, мъфлих, не знам си какво си, писа ми четворка, братле. Ех, майко, така като стане. Мен ма болят зъбите си и бал майката. Писа ми четворка. И отидах и казах, че удуша. Още един път, когато случи това нещо. Добре ли? Викаха родителите ми в училище. Още като баща ми дигна мега мазния скандал, по принцип. Ма каква, как смисъл? Как е нормално това нещо, брат? Тогава аз още точно бях почнал да нося телчетата и беше много дроб правата, човек. Нашите не можеха му право да ма накарат да ги суваме, право беше мега гадно това нещо. Педерат! Добре. Искате ли да видите колко мога да играя CS? 3, 2, 1! Педерат!
Тия дебелия мрад, не? Ти не мога. Няма може. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Товаро, благодаря ти за трите гифнати съба старши и мачка и тази питка да се знае. Стоюката, трети месец, Марио Зи! Стана! Стана! О, какво? Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! О, бо! Какво правят тия хора, бе? Чакай! Чакай, ще моля още ли да кача, чакай, чакай. Марио. Болю, болю, me and Болю би. Together. Let's go. What the fuck this smoke, bro? What the fuck this smoke? Check it, check it right. Check it right. Go. Come on, come on, come on. Right. Bro, for what the do to you? What the fuck is this? What Виж ли да хордя? Ей, говори я пич! Ехе! Да фак? Аз съм гей. Кофале, това беше много тежко. Искам да видите, значи блъскам се на 350 блока изминавам. На 3000 се блъскам. Гледайте ми зет координата горе, с каква скорост летя. Гледайте. The fuck? Аз съм гей, това добре ли е? A few minutes later. Педерат! Лепреконка. Лепреконка. Бързо за вини порно. Ето към ми, да, може да коментира на ново места, виж някъде. Ще пропусна на сутък, мисля. Да, без стрим покър. Тя как скаш тя? Да, я знам. Праднята. Прадня, праднюва. Човек, как може да скръстиш детето прадня? Да, брат, аз съзна техника, много се изтрали между. Поне да бяха кръстили дресня. С Никола абсолютно всеки път, като се видим, т.е. искам да кажа с гросмайстор праднята винаги, като се видим, слушаме диз за праднята. Да нещо, праднята е нищо реално. Въздух. Юниборн, грозната мома, слагам му чула, неща да я еба. Усмяща се взревя, неща да я еба. Усмяща се взревя, неща да я еба. Та компилация акшъл е найс. Кристино, какво направи? Step brother, I'm stuck. Идвам, чакай. Дагай, Аре, ма. В кой град се намира корабът музей Радецки? Козлодуй! Румъния! Козлодуй! А, кой град? С кои скъпоценни камъни е известен австралийският миньор? Добре, отиваме на купон. Попрайте, бе, хора! Майко! Малко това не те заправя и добре ли си? Значи, слушай сега, моли, ще те науча на нещо много важно. Слагаш си за 100 бита звука да е крипър. Не за 100 точки, за 100 бита си слагаш звука да е крипър. И това не те заправя до... Милвана как беше в леглото? Еми, човек, ходихме година и половина, смисъл, със сигурност е била добре. Чакай, през цялото време се чудех, тя на живо ли го гледа това, а всъщност тя го гледа на живо там. Да и дати акциите, момчета. Кой си, бе? Любо Жечев търся. Кой си, бе? Любо Жечев търся, бе. Ти кой си, бе? Няма да ти каем, бе. Това, бе? Нищо, бе. Любов, слушай сега.
Аз звъня съвсем друго нещо в момента. Не е към тебе, ме към един педал от Пловдив, товарния влак. Искам да го предизвикам едно на едно с един мършът на типела. Блокирал ме навсякъде, ще го ебам газа. Само Спартак, Варна. Искам едно на едно с един мършът на типела. Блокирал ме навсякъде, ще го ебам газа. Само Спартак, Варна. Юниборм, грозната мума, слагам му чула, неща да я еба. Много добра компилация. Много приятна изненада беше тая компилация.